правим най-много по 3 краченца, защото Биби не може 4. Ето, аз съм Биби. Аре бе! Прави краченца. Да, добре. Да, то аз едно мога. Готово. 3. Направих 3. Сега е ред на Биби. Биби. Тай. 1, 2. И хора, виждате, това е топка. И Биби я хвана. 1, 2. Другия път 2. Се не види. No, 2. И хора, виждате как това лети насам. И сега. На. Но така е по-трудно да се правят краченца. Две другия път. Сега се дойде хора. О! Бе, да, аз отказвам. Моля, красен. Не съм точен, като съм седнал. Я запази. Искам да я взема. Майде, никой няма да те чака цял ден. Ето вече едно шамайде. Поне при нас, аз ще го кача този клип утре. При нас е нощ, 24 март вечерта, 7 и нещо. Откъде видя? По телефона. Ето вижте хора. Те 7:40. Да. И... Почти Ямазаки. Най-после. Заповядай. И сега... Трябва да правим друго. 10 главички. Защо да въртя телефон така? Не знам, 10 главички. Едно, две. Не, за сега имам 3. 3, 4, 5. Не, чакай. 4. 5, 6. 6 за сега имам. 6. 7, 8. 9, 10. даже 11. Кой може да се я закрепи на главата? Аз. Кой може 5 книги на главата си? Аз. Това е лесно. Само, че държиш една книга. Бе, ей, Да. ей. Да. И сега е Биби. Само едно. 2. 3, 4. Другия път 4. 4. 5. Ма прави, опитвай се по 2. Чек. Колко направи сега? 5, 6? 6, добре. 7. Да те повтори. Готова е проблема. Почти. Ми чакай горе.
6, 7. 8, Ма прави по 2, де. 9, Още си на 8. Да направиш 2. Пак си на 8. Докато направиш 10 с... Опа! Добре го му тук, не може да кажеш. Ще беше чисто. И сега можеш да направиш 2. И сега можеш, ако си беше мръднала малко тиквата. И това беше всичко от нас. Абонирайте се, дайте лайк за клипа. Към цветя. И абонирайте се, дайте лайк за клипа. Абонирайте се и за Биби, нейния канал е Биляна Боянова, на английски естествено. Моя Виктория Стоянов на български. За да видите този клип, не се абонирайте за Биби. Не се абонирайте за Вики. Аз имам 8, тя има 3. Ако се абонират хората за мен, Ти няма да се абонира. Ти имаш само 2 клипа, аз имам 9 вече. С стоя. И теб те мързи, ти не знаеш как. да, колко пъти ми го И айде и чао.